Здравейте и добре дошли в прирейс шоуто за Гран При на Абу Даби. Това е Team Radio подкаст. Аз съм Митко. С мен е Ники и двамата имаме специален гост. Отново, но този път за прирейс шоу. за пръв път, само в звуков запис. Да. Казваме добре дошъл на кого? Петрослав. Здравейте. Здравей. Значи, Добре дошъл. Отново. Него най-вероятно го познавате, тъй като съвсем наскоро записахме и качихме видеоепизод, видеоинтервю, което се получи доста интересно и доста дълго. Този път ще гледаме да сме по-бързи. Искам само ти кажа, че фидбек от хората, които ми писаха на мене, че даже им е бил къс епизода. Да, между другото в коментарите писаха също, така че не знам, Извинявай, жени ли са го писали, където се име къс? Ми е много интересно. Ще видя после коментарите. Аз в този разговор не участвам. Да, и аз между другото. Ами беше ми много приятно, ще си вода сам. Давай, почвай. Така, връщам се само на реплика на Митака да кажа, ако не знаете случайно кой е Петрослав, моля да се върнете и да изгледате първо видео епизода с него и след това да изслушате този епизод, който е специално за Гран При на Абу Даби. Аз ще сложа сега нещо, горе вдясно ви се пада, директно може да цъкнете и ще ви отведе към епизода. В YouTube само, че. В YouTube, да. Да. Вярно, че има и Spotify. Да. Има някакви там завалики, които там го слушат. Ти днеска... Добре, дай да почваме директно с Яс Марина. Ами, всъщност, ще се отплеснем, просто го усещам. То вече се отплеснахме. Но искам да направя едно уточнение. За пръв път от доста време насам записваме след първите две тренировки. О, да. И всъщност имаме резултати от първите две тренировки и имаме нещо, което да коментираме, не хвърляме зарове от началото на седмицата, така че има нещо, което да се коментира и всъщност се намираме в... Между другото, мене ще ми е интересно, който слуша, който е стигнал до тук. Благодаря ви първо. Второ, може да коментирате отдолу и да ни кажете кое предпочитате, дали след тренировките или преди тренировките, кое е по-интересно за вас. Това, нали, след като изслушате целият епизод, предполагам, защото предварително трудно ще се каже. Според мен е след тренировките. Да, ще видим дейта. Ще видим какво ще кажат хората. Аз съм част от дейтата. Така е. Ти си една дейта. Ти си само една дейта. Ти вече си част от подкаста. Реално имаш... Вече не можеш да бъдеш обективен. Банковата ми сметка казва друго. Така че ще има време докато става час. 3 лева на час. Повече. Добре, така си тук гледаш от много време. Яни, кажи един любим спомен от Яс Марина. Не знам, първата титла на СЕП. 2010? Да. Защо? Тя всъщност първата му титла ли беше, когато той спечели точно там? Да, той целият сезон не беше водил шампионата и последния кръг. Защо? Заради емоцията на края ли? Защото самото състезание не беше някакво невероятно. Да, състезанието не беше много интересно. То даже от това, че беше безинтересно, накрая се получи интересен резултат. Да. Може би просто, защото много пъти съм преглеждал и съм слушал отново и отново точно финалните реплики на инженера на СЕП. На СЕП, да, и изчакай просто и всичко изглежда както трябва, нали? После емоцията. 30-40 секунди по-късно, да. Емоцията. Но със сигурност няма човек, който да гледа спорта и да не спомене последната обиколка между Макс и Луис. О, да. Мене това е първото нещо, което ми изниква, човек. Изниква ми момента, в който бях готов да щупа телевизора, да го загаса, да си тръгна, да отида да правя нещо друго. И как съм крещял, когато това нещо се случи, човек. Аз тази история съм я казвал и преди, ама това състезание го гледах в Холандия. Хазяина ми живееше в другата стая, той е холандец. И последната обиколка така се развика, че той просто дойде, отвори ми стаята и вика, Макс ли спечели? И такъв почва да се радва с мене, той не гледа самото състезание. Но както и да е, на мен, може би това състезание не е чак толкова, то дори това състезание е причината да съществува DRS във Формула 1.
интересен факт. Може би нали, не е единствената причина, обаче просто това, че Алонсо не можа през толкова голяма част от състезанието да изпревари толкова по-бавна кола от него. Може би беше финалното нещо, което накара FIA да въведат DRS-а във Формула 1. Аз като любим спомен бих отбелязал победата на Кими от 2012. Това е в интерес на истината единствената победа на Яс Марина, която не става от първа редица. Той печели от четвърто място, всички останали са били или от първо, или от второ. Освен това има доста запомнящо с Team Radio тогава. Просто ме оставете, знам какво правя. Да. Той доста често казва. Беше, че Луис е колко секунди зад него или какво беше? Нещо е такова имаше май. Алонсо мисля, че беше. Алонсо. Той тогава Фетел пък май имаше наказание, стартира някъде от края, накрая завърши пък и на подиума. Както и да е. Добре, дайте да се върнем в днешно време. Както казахте, първите две тренировки са минали. Искам да кажа нещо друго. Искаш да кажеш друго? Да. Някоя рекламка, нещо? Не, намираме се в последния ни прирейс за сезона. Намираме се в Добо студио. Намираме се на послед. Това ни е последния прирейс за сезона. Всъщност това е последното състезание. Малко ми е тъжно. Всъщност. Аз виждам Ники пуска сълза. За жал сме в... записваме аудио, не може да го видите и вие. Но разплака се, че този сезон повече няма да вижда победи на Макс. Просто това е последния шанс за 2023 година. Не са достатъчно. Може и още. Като казахте Макс има повече победи от последната година и половина-две, отколкото Алонсо за цялата си кариера. Вау. Да, този сезон има 18, миналия са 15, 33, да, точно. Алонсо има 32. Да. Така че нали, смисъл, тук е момента, в който вече удра и осъзнаваш смисъл тея хора каква кола са направили и какъв шофьор имат. Нали, естествено, защото да. Аз не обичам малко репликите, че на Макс всичко му е дошло на готово. Сигурност не е. Сигурност не е. И винаги съм го казал това, което в момента Макс постига, нали, всички в момента го хейтят, но това е много голямо постижение. То е огромно. И някой като ми каже, той е с най-добрата кола, дайте ми пример за човек, който не е спечелил шампионат в най-добрата кола. Като буквалния смисъл тези шампионски титли според мен се борят на пръсти. Ето. Имаш друг Red Bull, който е с 2 пъти по-малко точки. Виж, обаче е много важно да се отбележи, че другия Red Bull е на второ място за пръв път. Значи 2013 и 2011 Red Bull също имаха уникално доминантна кола. Дори в тези сезони втория им пилот не е завършвал на второ място. Мене в клуб S1 ми бях казали едно нещо и го запомних. Колко е добра една кола, се гледа по втория пилот. Значи не може да отречем, че колата, която има Red Bull този сезон, не е... Да, те за първи път правят 1-2. Знам отлично. Те се бореха за това нещо с зъби ногти и затова му се клатеше стола на Чеко. Но... Да, той още се клати, според мен. Според мен е наполовина щупен. Според мен е с последното нещо, което направи. Според мен е най-умното, което могат да направят, да го задържат и другия сезон след 2-3 състезания да кажат: не стават нещата, дайте да сменим с Дани и така с 2-3 състезания по-малко Дани няма да се бори за шампионат с Макс и просто ще имат един спокоен сезон, така ще се подсигурят от всякъде. Ако Чеко направи 3 добри състезания? Много лошо. Или много хубаво. И ако твоето предположение, че до година той може да стане шампион, както са потръгнали нещата? То не е мое предположение, между другото това го скриншотнах от другаде. Да, но нали, ти е станало забавно и реши да го пресподелиш. Ако говорим за до година, аз вече мога да споделя каква ми е била паролата за F1 TV последните години, защото сега го смених. Но последните години ми беше Даниел Рикиардо Чамп 24. Това ми е от 2018. Това ако стане до година, искам да ми викаш Нострадамус целия сезон. Няма шанс. Ще го направя. Има шанс, ако го сменят с Чеко, ама... Аз смятам, че Red Bull никога няма да сложат, според мен, втори човек в колата, който да контрира Макс. В смисъл, не е идеята на този отбор да бъде по този начин. В смисъл, аз даже не мога да си спомня от кога не сме виждали двама, нали, смисъл Росберг и Хамилтън е последното, което беше двама пилоти в
един болид, който беше добър, да се захапят. Ами те буквално го скупиха този човек. И имаш предвид за шампионат? Да, за шампионат говоря. Защото назад се е случвало. Не. Това е последния път, в който се е случвало. Тогава не сме имали такива неща. Нали, смисъл, то не е толкова отдавна, нали, това е преди 7-8 години. Но да. Защото спомнете си и Ботас няколко пъти така. Ботас колкото и Чеко тази година. Не, това ще кажа, повдигаше глава и като она игра с ония чукчета, дето го пляскаш и той се прибира. Лошото е, че според мен Чеко ще почне да страда от синдрома на Рубенс. И това е винаги да си в сянката на човека, който е пред тебе. Ами според мен всеки, който е в седалката на втория Red Bull, съзнавайки кой е Макс Верстапен, ще се случи. Аз точно заради това не смятам, че Дани може би няма да е... В смисъл, те ще го вземат, може би, но няма да е правилното решение, защото Дани има менталитета на шампион. Малко или много. И ние вече сме виждали те двамата, когато са в един отбор, какво се случва и как се натискат един друг. И според мен Дани няма да отстъпи. Дани ще отстъпи. И ще ти кажа защо. Айде да кажи ми, интересно. Дани отдавна няма тези топки, които имаше тогава. Какво смарили са му се? Да. Тестостерона му е... Ще го видиш. Защо ти го казвам това нещо? Според мен. Най-много състезания назад съм се връщал да гледам на Дани Рикардо. Можеш да видиш менталитета му на каране преди, тези dive bombs, тези супер рисковани неща, тези супер лейт брейкинги. Това зависи от колата до някъде. Той в другите отбори не се е чувства толкова комфортно с спирачката. Имаше един период, в който в Макларен беше по абсолютно същия начин. Никога не е било това, което е било тогава. Дискусия, мисля, че... той е съвсем различна кола. Защото тези на Red Bull обикновено са с много стабилна предна част. Той това иска. Никой от другите коли, която е карал, не е била по този начин. В момента до някъде Алфа Таури му дава това нещо. Ами пак са много различни. Не, те са различни, но нали. Каква ми е мисълта? Този човек в момента трябва да избере да кара достатъчно добре, за да се задържи колкото се може повече там. Защото тези хора наистина много искат да бъдат там. И това го виждаме при Алонсо, който е на 40 и кусур години и продължава да го тресе пубертета. И той според мене видя какво е да не си половин година в колата и как те използват като маркетингова играчка, като трети пилот и къде ти свирнат, какво ти кажат, това ще правиш, за да докарваш пари на Red Bull и да ти направят мърч като трети отбор, като трети пилот, което аз такова нещо не бях виждал до този момент. И той в момента осъзнава, че рано или късно песента му е изпята и трябва да максимизира оптимално времето, което е там, за да може да си продава виното, да може да си продава другите неща, които прави и така нататък. Що мисля, че толкова активно Ботас... Той това може да го прави без да кара във Формула 1 вече. Не. Тогава имаш много по-малко експожър. Няма... Светлините не светят към тебе. Да, ма той вече изгради аудиторията. Няма значение. Ти защо мислиш, че някакви хора постоянно искат да бъдат в телевизията? Паднеш ли от телевизията, спрат ли да те показват, рейтингът ти автоматично спада. Да, бе, на него целта му с това да е във Формула 1 не е маркетинг. Целта му е да стане световен шампион. Няма да пуска Макс. Освен ако вече не е очевидно, че шампионата е загубен за него, тогава може. Ама до средата на сезона няма абсолютно никакъв шанс. Тук трябва да се направи много голяма разлика между менталитета на Чеко като пилот и менталитета на Дани. Добре. Да. Този епизод е при рейшоу за Гран При на Абу Даби, не за Макс, Чеко и Дани. Така че дайте да продължим. Добре, какво е най-важното за този уикенд? Ще има няколко отбора, които се борят за по-горна позиция, за да... Поименно. Първо, може би главно заради това да се биеш гърдите, че си извършил примерно втори, а не трети. И това респективно е свързано с кинти, да. Това ще да кажа. Маркетинг. Не знам кое е по-важно от двете, може би и двете. Обаче има и друга гледна точка, че фен-базите може би на Ферари и Мерцедес не се интересуват толкова много от това място, защото пък отбора, който е по-долу, да, ще получи по-малко пари, обаче получи повече време в тунела. Как се нарича този термин в баскетбола, дето към края на сезона отборите нарочно губят, за да са по-надолу и да вземат по-висок пик за следващия сезон? Един вид има предимство с това да завърши по-надолу и
и даваш по-лош резултат. Както и да е терминът, нещо такова може да се случи и тук. Евентуално, ама не го виждам, честно казано. Те са много голяма разликата между другото в парите. Някакви доста милиони са. Така че не е малко. Нали, но пък точно тия два отбора нямат проблеми с парите. Така да. И заради това точно пък фенската маса, според мен, точно ще предпочете отбора им да има повече време в тунела, за да могат евентуално да настигнат Red Bull. Ако проблема е в аеродинамиката, защото тунелът ти дава аеродинамика, не ти дава други компоненти, не ти дава настройки. Неща. Не, дават и много неща всъщност тунела, не ти дава само аеродинамика, но се тестват и много нови неща, които в прогреса на сезона могат да ти помагат да бъдеш по-добър. Според мен, за да задържиш вниманието и фенската си база, ти трябва да деливърваш някакви неща. Мога да ти гарантирам, че Ферари и 10 да завършат, няма да има много голяма разлика в фенската им база. Аз ще дам Аз днеска се замислих за това нещо. Аз директно ще задам тона за FP1, където гледахме 10 новобранеца да участват. Нали, в кавички, защото някои не бяха за първи път, но Филипе Другович мисля, че караше за трети. Примерно, на гибеда. Да, а пък някои от другите, нали, караха и за втори, защото бяха карали преди това къде бяха карали? В Далас? Беше преди това тестинг. Може би в Остин. В Остин, да. Може би. Нещо, което на мен ми направи впечатление, реших се замисля върху цялото това нещо, е, че нали, Ферари и Мерцедес имаха по един новобранец в колите. И реално Ферари бяха решили да оставят Чарлз. Единственият отбор, който нямаше новобранци, мисля, беше Алфа Таури. Всички останали имаха. Общо 10. Не, Уилямс също имаха. Общо 10 млади пилоти. Да, караха. Уилямс имаха Зак О'Саливан, Формула 2. Да. Моят любимец от младите, един от двамата, Оливър Берман, беше в Хас. В интерес наистина доста близко представен до това на Кевин Магнусен. Както и да продължи си всъщност, че тръгна да ги чета всички. Мене това нещо, което ми направи впечатление, че Ферари бяха решили да оставят Чарлз на скамейката за FP1 и Мерцедес бяха оставили Луис, което до някаква степен, нали, сега, за хората, които не знаят, на тази писта FP1 е горе-долу свободната тренировка, в която извичаш най-малко дата. Няма никакво почти значение. Почти значение няма, защото времето и въздуха са много различни от това, което ще бъде по време на състезанието. Заради това, по принцип, пък и втората свободна тренировка е най-важната, защото тя буквално смисъл започва, когато започва и състезанието. Да. Обаче беше интересно да видим стратегията на Ферари и на Мерцедес, защото все едно те дават, може би от една страна може да се разгледа, защото смятат, че Сайнц и Ръсел са по-назад от съотборниците си и искат да им дадат малко повече време с колата и малко повече време на пистата да свикнат. Може и да е друго. Може и да искат да им дадат малко повече, защото разчитат на тях, че по време на състезанието ще са малко по-напред. По-скоро аз смятам, че е първото, с оглед на състезанията, което имахме последно време. Аз при Мерцедес съм съгласен, защото по друга причина обаче. Луис има гарантирано трето място в шампионат. Той не е в никаква битка в момента, докато Ръсел е един от 4 пилота, които се борят за четвърто място. Но там няма абсолютно никакво значение. В смисъл, ти не печелиш пари от Drivers Championship. Да, ама за пилотите има значение. Не мисля чак такова самочувствие. Не мисля, че ще даде, че си бил четвърти в шампионата. Едно е Ръсел да завърши четвърти Сайнц, на едно място зад съотборника си, друго е да е седми. Сайнц, знаеш какво каза? Сайнц каза, след 20-30 години, когато се обърна назад и погледна към този сезон и видя, че съм бил четвърти или пети, няма да направи абсолютно никаква разлика. Това е така, ама Ръсел разсъждава по съвсем различен начин. Там той какво си мисли, какво си разсъждава, си го оставям на него. Но все пак беше интересна стратегията според мен от страна на Ферари и на Мерцедес. Според мен просто искаха да дадат малко повече шанс на Ръсел и на Сайнц, нали, респективно, за да могат малко повече натрупат някакъв километраж, да могат да покажат по-добри резултати. Оттам нататък, според мен първата свободна тренировка няма какво толкова много да се коментира. Естествено, резултатите на новобранците са интересни да се погледнат, но те не са фиктивни и не ни дават база за сравнение с каквото и да било. Според мен беше интересна тренировка.
пак повтарям вече новобранци за 7 път. Според мен караха добре. Филип Едургович заслужава място във Формула 1, който каквото иска да ми казва. Според мен няма шанс, няма причина някой да не му дава шанс. Въпросът е, че той като бразилец пък ще изпитва много голяма тежест върху себе си, защото... Така е, да. Аз, извинявай, искам да те прекъсна, обаче обърках това с Ръсел. Той не е в битка за нищо, той е сигурно 8 място. Да, ето пак, нали, смисъл просто... Последна дупка на кавалчето. Да, леле, Боже, това е много голяма разлика между съотборници. Това е огромна разлика. Първо и второ нещо друго да кажа. Обаче, чакай да кажем пилотите да си ги запомнят така. Значи, Сайнц и Алонсо равни точки, Ландо 5 точки зад тях, Люклер 12 точки зад Алонсо и Норис. Това са 4-мата, които се борят за четвърто място. Общо заето битката не е толкова при шофьорите, колкото при конструкторите, където имаме битка между Ферари и Мерцедес, имаме битка между Астън Мартин и Макларен. Нали, битката между Астън Мартин и Макларен може би не е чак толкова интересна, защото там разликата не е маничка, но пък потенциално отпадане на единия отбор на едната кола дава шанс пък на другия отбор да покаже добри резултати и да се пробва да го вземе това място. За двата отбора, според мен, вече тук не е въпрос по-скоро е въпрос на престиж. Нали, смисъл да се завършил малко по-напред от останалите. И според мен за Макларен ще бъде малко като историята за пепеляшка. Нали? Смисъл ще бъде красиво накрая, след началото на този сезон, да завършат толкова напред, след като първите 10 състезания, даже не знам колко точки имаха, ама бяха много малко. Само да кажа, се опитвам нещо да взема думата от известно време. Дигни ръка. Фактора Уикипедия не е изключен, въпреки че Тото си мисли, че е така. Така че това, че си по-нагоре, това го пише и там, и статистиката си стои, това класиране си го има винаги. Я като каза Уикипедия, имам един тривия въпрос към двамата. Кой отбор държи рекорда за най-много от спечелени точки в един състезателен уикенд? Това се случва в Абу Даби. Мерцедес. Не. Ако ви кажа сезон, може да ви помогна. Петрослав мисли. Не знам. Да каже нещо. Мислиш, че кажеш отбор. Добре, ще ви кажа сезон. 2014 или 2015 беше сега. 2015 година. 2015, щом не са били Мерцедес. Не. Мерцедес печелят състезанието, но не е най-много точки. Остават Ферари. Не, Уилямс. 66 точки. Това е заради странното правило, което е било само тогава. С двойните точки. Двойни точки, те печелят двоен подиум. 18, 15, 33 по 2, 66. Щеш да е интересно, евентуално, не искам да отварям тая врата, защото този подкаст ще стане 7 часа. Но щеш да е интересно да видим дали щеш това състезанието пък да е още по-интересно, ако имаше двойни точки за накрая. Според мен това с двойните точки не е крайно лошо като идея. Да, ма тук почваш да натъкмяваш някакви неща, Твърде много тежест върху една писта, според мен пада и няма да е толкова интересно. По-скоро, ако е някаква по-неутрална писта за абсолютно всяка една кола, тип нещо като Барселона, примерно. Въпреки, че тя не е най-неутралната писта. Да. Но... То няма неутрални писти. Да кажем, че тя е една от най-неутралните писти, но няма такава, която изцяло да няма значение към какво ти е насочена колата конкретно. И още нещо. Миналата година Мерцедес завършиха трети. И логически според мен те ще искат и ще се опитат да направят максимум да завършат втори, за да си кажат ето. Сега бяхме втори, тази година ще се борим за шампионата при конструкторите. Тоест, че има някаква прогресия сега. Според мен на тези неща трябва да има прогресия, защото иначе ако не бележиш някакъв ръст, къде отиваш ти, може би? На работа едва ли не. И така. Така че има значение. Добре, какво видяхме след първите два теста? Аз точно щях да отворя пък за... Тренировки. Аз щях да отворя сколата за втората тренировка, защото тя беше интересната вече. Нали, пак повтарям, това е тренировката, която симулира състезанието. В смисъл, абсолютно всеки един пилот... Да, но не го симулира червените флагове. Да.
Всеки един пилот чака втората тренировка в Абу Даби, защото тя е тренировката, в която получаваш истинска дата за това колата как се държи спрямо асфалт, въздух, температури и така нататък. Нали? За, може би, не знам, радост, не радост, за някои фенове, за други не. Имахме 2 червени флага по време на втората свободна тренировка. Първо Сайнц се разпиля колата, даже съвсем спокойно мога да го кажа, разпиля си колата. Аз не знам дали имаме информация към момента, дали ще има някакви смени по двигател, скоростни кутии при него. Нямаме информация, но според мен тук сигурно трябва да се смени някой компонент. Въпреки че като знам Ферари, може и да ни искат с идеята да няма наказание. Защото ще им дойде много след Лас Вегас, което се случи. И след това имахме, пусна се отново 17 или 20 минути оставаха до края, пак се пусна, пистата беше изчистена и Нико реши да се завърти и той. И той се удари и имахме още един червен флаг и реално мисля, че към края пилота с най-много обиколки, не мога да се спомня кой беше, но бяха 9, което не е нищо. И ще бъде много интересно, защото според мен е... Веднага ти казвам. Този стат не е, всъщност не са 9. Ландо има 18, Оскар има 18, Алекс Албон 20. Но пак доста значително по-малко, отколкото в първата тренировка. Да, по принцип би трябвало да направят около може би 35-40 почти обиколки. В първата примерно 30. Ама в първата пък имаш и, предполагам, доста повече време в бокса, отколкото... Ма и не само, ти като имаш червен флаг, те след това не ти продължава цялата сесия до края. Да, така е. Но... Ние екстендват за времето, което си забавил. Тя като има червен флаг, сесията продължава да си тече. Да, именно, така че те затова са направили по-малко. Те явно, това е ясно. Обаче явно бързо се разчисли писта, защото Алекс Албон успява да направи 20 обиколки. Да, Нико като се удари бяха много бързи. Но Нико Хулкенберг 7, Карлос Сайнц 4, което не е много оптимално за тези два отбора. Те и двамата се нашибаха, бе. Да. Верно ли? Верно. Аз май го каза Петрослав, ама не бавам се. Как ти да е? Добре. На мен ми направи впечатление, единствено, че видяхме доста добро темпо от Алфа Ромео, което не може да гарантира абсолютно нищо. Факт. Много е трудно да прецениш кой, с какви настройки е бил, за какво е тествал и така нататък. Знам, че Макс много се оплакваше от колата, че той, цитирам, подскача като кенгуру. Му беше репликата в третия сектор, мисля, че беше. Така че ще е интересно да видим. Някак си ми се струва, че Red Bull не могат да намерят баланса в колата в момента. Така че според мен това оставя малка вратичка отворена за абсолютно всички останали, поне към момента. Естествено, този подкаст ще стане още по-смешен в момента, в който Макс печели и квалификацията и състезанието след това. Но все пак... Не, с теб прекарахме доста време и аз ти казах, че според мен Макс Верстапен отново ще развали купона на всички. Предвид факта, че миналата година те и двамата, Чеко и Макс, в случай Макс и Чеко, бяха на първа редица. И след това да кажем, че Люклер иззе втората позиция с добро каране, нали, респективно. Но да. Аз единственото, което мога да кажа като фен на Макларен е, че се надявам момчетата да имат добро състезание. Надявам се да бъде и без аварийно, защото това, което се случи в Лас Вегас, беше пократително. Пиши на Ландо, айде и без аварийно. Да. И другото нещо, което според мен е хубаво да спомене, не знам дали е сега или в пост-рейс шоуто, предпочитате да го направите. Ти на къде отиваш сега? С смисъл да знам, защото аз исках да говоря нещо по тази тема. За коя тема? Макларен, Red Bull, смисъл споменахте, гледам телеметрия в момента и видях нещо, което ми се струва доста интересно. Ферари имат значително по-висока скорост от останалите. Над 10 км в час на правата от Макларен. Въпреки това,
Ландо Норис е по-бърз през абсолютно цялата обиколка, с изключение на излизането от последния завой. Тоест той там губи някъде около половин десета, която всъщност е разликата накрая между двамата. Но иначе в един момент обиколката е на над 6 десети пред Шарл Леклер. Така че ако успее да направи перфектна обиколка, би трябвало той изглежда най-бърз от всички. Първа победа за Ландо ли? Pole position. Ландо. Да. Но пак интересно, не знам откъде толкова идва тази разлика, защото максималната на Ферари е 10 км в час по-висока. Минималната на Ферари е с 5 по-висока от тази на Макларен. Макларен печелят основно при ускоренията и успяват да спрат по-късно в някои от завоите. Просто на пръв поглед, поглеждайки го, бих казал, да, Ферари определено са по-бързи, обаче задълбавайки се, не, всъщност Макларен имат голям шанс. Те Макларен цял сезон не са имали състезание, в което да са били най-бързи направите. Те винаги са даже към последните отбори направите. Да. Така че даже си спомням пресен спомен от СПА, мисля, че беше, когато бяха тя бяха толкова последни, че можеше да бъде с Формула 2 направо. Някакво сравнение можеше да почне да се прави. Интересно, в момента са последни. Реално, ако погледнем пистата, тя има две доста дълги прави. Но останалата част от това нещо има две DRS зони, да. Да, но след това останалото са бавни и средно-бавни завои. Или в случая средно... За Формула 1 кола да кажеш средно-бавни завои. В случая са достатъчно бавни, да. Което означава, че в една втора от пистата ти печелиш от тези прави с топ скорост, обаче в останалата, ако не си бързо в завоите, и това е видимо. Гледайки секторите, най-бързи в първи сектор, който да, има значение максимална скорост, но по-скоро как се представя колата в бързи завои, защото имаш есове и преди това на четвърта предавка ти е първи завой. Да кажем, те са средно бавни. Първия сектор е най-мъничък. Бих казал. Той е най-мъничък, той е 16-17 секунди. 17, да. И там според мен ще има много голямо значение утре дали ще има някакъв вятър. Защото това е единственото място на пистата, където вятъра удра най-здраво. И то даже от една страна и днеска Сайнц според мен заради това се завъртя, защото вятъра беше продухало малко по-силно, ако мога така да го кажа. Но той реално... така му е направил някой от Мерцедес. Но той реално обвини, че защото имаше кола пред него и той обвини това, че мръсният въздух от колата отпреде го е завъртяло. Според мен на повторението се виждаше, че имаше проблем с аерото на Ферарито и заради това се случи цялото това тъй като са толкова близо до вода, възможно е да има такива пориви на вятъра, които да са рязки и неочаквани, така че това е напълно възможно. Идеята е, че не знам. Според мен доста често е свързано, може би, и с някаква грешка пилотска. Не винаги е на 100% от някакви външни условия, защото сме виждали... Педала на гъста работи в двете посоки. Така е, да. Така е. Защото ние това си говорихме днес с Петрослав и за удара на Ландо Норис в Лас Вегас. Реално, че ако си се движил по идеалната траектория, там имало шахта, не знам си какво си се засмуквал, тинтири-минтири и така нататък, нали? Ти ако се движил в идеалната траектория и всички други се движили в идеалната траектория, но са ударили. Има и други, има много други фактори, защото така е. Как си нагласил аерото на колата, downforce и така нататък. Така че със сигурност това, което се случи на Ландо, не беше пилотска грешка. Но да, това е друга тема. Добре, не. Okay. Аз може да си го защитавам до края. Защитавай си го, защитавай го. Ще видим, виж, по-добрия ще победи. Така или иначе. Не винаги се случва така. Така е, но все пак, според мен... искаш да отидеш в някаква посока. Да, исках да спомена, че това ще е последното състезание на Франц Тост. Като лидер на Алфа Таури и въобще във Формула 1. Така че много интересно се вижда и как
пилоти, които са били доближени до него, защото в крайна сметка той си е нали, от много години в Алфа Таури. Той е от началото. От началото, да. От началото е тим принцип. И реално всички са минали през него. Нали? И Дани Рик, и Макс, и нали, няма да ги избравям, защото те Red Bull пилотите са сигурно 30 половината... Даже за един не се сетихме на куиза. За Лио, ти помниш ли? Да. Та е интересно да... В смисъл, той свършва някаква епоха, буквалния смисъл в този отбор. Ще е интересно, защото всички пилоти пък се изказват много ласкаво за него, че да им е дал много. Да вдигнем тост за него. Да вдигнем. Или да цитирам Луис Хамилтън преди няколко... Каза единствения, който не пие на масата. Да. Луис Хамилтън, като го бяха попитали преди 10 състезания, какво мисли за това, че Франц Тол ще напуска и ще се отказва от Формула 1, нали? И той беше казал, who is that? Да. Леле. Ама не, то това беше друго. Той не беше не, че ще се отказва. Франц Тос беше направил някакъв коментар за заплатите на... Примерно, че трябва да се ограничат заплатите на пилотите. Кой той е? И другото интересно, което бих коментирал с вас е това, което Кристиан каза, че е имал разговор с Хамилтън да се присъедини към отбора на място на Чеко. Хамилтън казва, че аз не съм разговарял с... Да, но каза, че отбора на Кристиан се е опитал да се свърже с отбора на Хамилтън. Аз тук в тази история леко имам чувство, че Netflix са казали хора, този сезон беше прекалено скучен, айде моля ви създайте и малко съдържание за някои от епизодите. Да, трябва между другото да направим един епизод, да направим... Не, защото няма логика цялото нещо. Преди да излезе Drive to Survive, да направим едно бинго. Ако си замислите реално, само отваряме една скоба, днеска сме отваряме скоби яко. Замислете се, в момента Макс гони едни рекорди на един човек, който вече ги е чупил тия рекорди и ги е направил рекордите на рекордите. Представете си тези двама човека наистина да бъдат в един отбор. Това ще е епично, но никой няма да го позволи. Окей, но това се опитвам да кажа. Не е изключено от логика да си го мисли някой да се опита да го направи, но до този момент аз мисля, че най-голямата лоялност, която някой може да показва към отбора си в момента е този човек. Луис. Първо. И второ... аз бих спорил тук с Шаро. Не, Шаро рано и късно ще си тръгне човек. Ако всичко продължава по този начин, както продължава в Ферари, ще му писне и той ще каже, аз искам да се пробвам да спечеля шибания шампионат. И къде ще отиде? Ама не, точно това е, че хората не се замислят, защото Луис лоялен, нали, абсолютен факт. Тук няма второ. Той е бил само в 2 отбора. Да, но реално според вас Луис наистина имал ли оферта на масата? Защото според мен той не е имал оферта на масата, защото няма отбор, който да може да си позволи да вземе Луис Хамилтън. Red Bull може в момента да си позволи да вземе него. Само Red Bull. Да. И Ферари може да си позволят да го вземат. Той имаше идентична спекулация с Ферари. За Луис. Не знам дали спомняте, беше преди колко 7-8 състезания. Това беше с това, че ще ги разменят двамата. Шаро ще ходи в Мерцедес. Той Кристиан, освен за Red Bull, спомена и, че знае за разговори на Луис с Ферари. Сега този уикенд го каза. Той Кристиан много неща каза този уикенд, ама... Голям... Да. Трябва да дига тук репутацията за Netflix за всичките неща. Но нещо друго само да кажа. Тото беше направил едно изказване в публичното пространство, което беше казал, че негова лична адженда е той да си отмъсти за това, което се е случило в Абу Даби и казва, Луис Хамилтън заслужава 8-та и той ще я спечели. Искаш да кажеш, че всички имат мишена на гърба? О, да. Мога да то беше супер спешно, защото точно сезона на Drive to Survive, който беше с драмата с Макс и с това и точно така завърши целият сезон с това Тото, как каза, че абсолютно всички имат мишена на гърба и от тогава са спечели едно състезание. Той е прав, всички имат мишена на гърба, защото те просто са много назад. Така че... Ако искате да се върнем малко на Яс Марина, да се поговорим за самото състезание. Нещо много губим тракшен този епизод. То така, аз разсейвам хората с моя чар. Добре, какво мога да кажем? Бързо. Аз искам да направим
predictions. Искам да вие... Чакай преди това да кажем колко завоя има. Не казвайте какво правя. Това съм го казал в видео епизода от симулаторите. Така, че... Това не е интересно. Никой няма да слуша кое колко завоя има. Видео епизода от симулаторите? Не. По принцип ти говоря. Да. Денивелацията каква е, къде има трева и къде мога да се изпреварва. Да, ако искате такава статистика, ако ви е интересна, насочете се към другия епизод. Не. Така. Как бе, Добре, ако не е това, поне няма ли ти интересно колко зле карам на тази писта? Това може да е някакъв вид ентертеймент, ама може би трябва да съм пил едно добро количество алкохол и евентуално да си го представя. Или просто да съм те помолил да го обработиш. Да. Аз заради това трябва и да пия. Просто едното води до другото. Така е. Ами predictions? Първо за квалификацията. То двете горе-долу едни и същи резултати. Да, реално този, който е тръгнал от първа редица, наистина го печели, така че да. И не мисля, че... от червените флагове. Ако Шаръл е първи, тогава ще е различно накрая. Да. Той се носи кармата с него, за жалост. По принцип, според мен, Люклер няма да направи лошо състезание, защото той влезе в някаква серия. Отделно, според мен, натрупа самочувствие с това, което направи с Чеко Перес в последната обиколка. Така че аз очаквам да има нещо от сорта на топ 3, както имаше в момента в втората тренировка. Но мисля, че ще бъде Макс, Люклер, Ландо. И след това Чеко. И след това Луис. Добре. Давай и ти. Аз според мен за първи път имам усещане този сезон, че Макс няма да спечели състезание. Къде го усещаш? Звездите ти го говорят. Мале, каза го и го настръхна направо. Да. Според мен е интересно, но не безпристрастно. Според мен Макларен ще бъдат на pole position. Изкефих се на това за не безпристрастно. Ето, не. Иначе... според мен Ландо ще спечели състезанието. Според мен и Ферари и Мерцедес ще имат представители на подиума, но по-скоро според мен ще бъде малко по-интересно и малко по-завързано, защото честно казано, Редбулите по принцип традиционно няма да се представят силно на това състезание. Според мен Чеко ще направи някоя простотия. Традиционно? Не традиционно, не точно това. Това ще да кажа ти тук в... Не, защото в исторически план 5 победи имат Мерцедес, 5 победи имат Red Bull на тази писта. Това са най-добре представящите се отбори тук. Но с оглед на това, че сезона за тях... И само да кажем, последните две състезания. Да. Печели Макс. Да, и въпреки всичко смятам, че нито един от двамата няма да бъде в... Така ли? Да. Да. Нито един от тях няма да бъде в тройката. Аз за пол позишън ще кажа Ландо Норис, втори Шарл Люклер, трети Макс Верстапен. За състезанието е малко по-трудно. И сега ще почнеш. Дани Рик трети. Не, Макс Верстапен първи. Ландо Норис втори. Трети. Тук наистина искам да казвам Ферари, защото мисля, че няма да им издържат. Ще кажа Шарл Люклер трети. Значи, аз съм последния. Не съм последния човек, обаче според мен в момента Ферари имат много по-добра кола от Мерцедес. Добре. И не мисля, че Мерцедес ние го видяхме в Лас Вегас. Не, то Лас Вегас е едно състезание. Това е така, обаче пък Red Bull имат по-добре в състезателната. Аз се чудих между Чеко и Шарл за трети реално място. много се чешат езиците в момента на това, нали, кой ще бъде втори, дали ще бъде Мерцедес, дали ще бъде Ферари. Аз реално не виждам Мерцедес да имат някакъв шанс, освен ако Ферари не направят Ферари. Не пулнат едно Ферари. Буквално. В смисъл да заеде някой пистолет в питбокса. И в същото време виждам това как ще стане. Сайнц да не получи 10 наказателни, защото или да не се удари. Той миналата седмица смени двигател, сега ако го смени пак, макар че той ще сложи... Не, двигател трудно, може би не беше чак толкова тегъв удар, но скоростна котия може би силност. Удара го отнесе задницата. Тъй, че според мен нещата там са сериозни, но според мен Ферари ще направят също, което направиха с Чарлз в Монако. Когато се удари, когато направи pole position, тогава отказаха да му сменят скоростната котия и той още на заграващата обиколка каза, че колата не може да работи и отпадна от състезанието. За да не вземат 4 или 5 позиции в Монако.
Тъжничко. Да. Добре, да видим. Според мен всички като последно състезание ще се раздадат наистина на абсолютния максимум и всеки ще се опита да вземе колкото се може повече точки. В тази цялата, как да кажа, ще се получи суматоха в всичките желаещи хора да вземат някакви точки. Защото мога да ви кажа, че и Алпин ще искат да вземат точки, Астън Мартин ще искат да вземат точки, Алфа Таури ще искат да вземат точки. Има ли отбор, който не иска да вземе точки? Те не искат. Те не могат. Не, просто... И това е много странно, защото тази писта и аз, Марина. Липса музикалния тон отзад. Чай, че ме се допис веднъж. С този акомпанимент. Та, идеята ми е, всички ще се старат да вземат точки, в старанието стават, нали, в желанието си да вземеш максимум от колата и от писта стават грешки. Когато стават грешки, става по-интересно. По лека всяко състезание трябва да е с 5 червени флага. И не 5 червени флага, но тук сме виждали някакви неща да се случват и според мен ще има такива. Няма да завършат всички 20 пилоти. И ще се е случвало сигурно 10 пъти в историята на Формула 1. Ще има изненади. Ако искате аз да задам отново да ви задам и последната тема. Прав ли съм? Прав съм. Да? Искате ли да ви задам последната тема, на която задавай ми неудобни въпроси. Да, кои са ви спонсорите? Тялото ми на провокации носи. Значи, цял епизод даваш на здравици, чалги, рецитираш, нито слушаш чалга. Така е. Да. Единственото място... Петък вече ударе всички са. Единственото място свободно в момента на грида е второто място в Уилямс. Логан Сарджент все още не е потвърден за следващия сезон. Според вас ще бъде ли потвърден? Не. С резултатите? Изчакай ма да кажа, бе. Според вас ще бъде ли потвърден? И ако бъде потвърден, това ще е първия случай, мисля, че в историята на Формула 1, в който всички пилоти от дадения сезон остават и за следващия. Така, две неща. Това не е стат. Не. Обаче, не тези, които са започнали, ще завършат сезона, които да продължат, така че в момента може би статистиката трябва да се види точно дали са започващи или завършващи. Ами според мен е започващи към завършващи. Тоест завършващи към започващи. Чай, че се оплетох. По този начин може би, защото знаеш, че имаше някакво рокади. Да, имаше. Нещо първо. Второ, много зависи от последното състезание. Ако той се представи окей или бие Албан, според мен има шансове да остане. Никакъв шанс да бие Сашко. Сашко има 12 котки, 1 кон и 2 кучета. В смисъл, той е имортал, разбираш? По този, няма как да го биеш по това, което каза, нямаше да го разбера, но мерси за уточнението. Значи имаме доктор Дулитъл на пистата. Не ми разбрахте шегата. Надявам се някой от слушатели да я разбере. Някой се е изсмял. Да. Който е останал до тук. Добре. Въпросът ти не беше особено интересен. Защо да не е интересен? Защото ако Логан Сарджент не бъде преподписан, аз не мисля, че ще бъде преподписан. Кой идва на негово място? Кои са реалните варианти? Пред Уилямс. Кой назначи Делян Певски? Кой? Кои са реалните варианти, не съм сигурен. Сигурно си идват някакви от Формула 2. Фелипе Другович е вариант със сигурност. Не е вариант. Фелипе веднага. Защото не е свързан с Мерцедес и с Уилямс. Да, защото втория слот в Уилямс се държи от Мерцедес. По принцип, да. Но не знам. Мик Шумахер няма как да бъде вече, защото той подписа с Алпин за ендюранс шампионата. Или шампионата по издръжливост. Да мога да бъда още по... В български подкаст. Да. Кой може да бъде? Защото точно това е, че според мен Логан Сарджент ще остане следващия сезон, защото просто няма опции да вземат някой друг. Колкото и малумно да звучи, колкото и абсурдно да звучи. Просто няма опции. Опитвам се да измисля някой в момента, ама не знам, аз бих... Това не е наша работа. Бих казал, че трябва да пробва Драгович. Дали ще го направи? Той Драгович, ако му дадат шанс, той според мен няма да се дърпне. Не. Естествено. Не, защо пък по някакъв начин в момента Албан кара под наем.
Нали така? Не. Как не? Той се изключи абсолютно, той се скъса абсолютно всички взаимоотношения с Red Bull. Мислиш? Честно казвам, Red Bull му останаха само като спонсор. Аз Албон мисля, че е под наем, ама може да съм пропуснал нещо, така че няма да идеята кажа ми е, защо Лиам Лоусън да не отиде на място на... Показа достатъчно качества. Аз всъщност, как не се сетих за Лиам Лоусън? Аз не знам как не се сетих. Според мен той има най-голям шанс това нещо да се случи. Никакъв шанс няма той да отиде в Уилямс. Той спечели ли супер формулата? Не знам. Той изпусна няколко кръга. Втория, мисля. Със сигурност не аз спечели. Сега ще видя. Виж. Опитвам се да намеря дали има някаква листа на абсолютно всички пилоти в момента, които имат супер лиценз. Да. За да можем евентуално да разгънем малко темата, защото според мен темата много е вероятно доста да няма, интересна. обаче има пилоти, които след този сезон ще получат. Това са Фредерик Вести. Фредерик Вести със сигурност според мен е който някакъв го спрягат. Тип контендър. Той със сигурност е опция. Аз не мисля, че е добра опция. Да, той има шанс да спечели титлата в Формула 2. Той води през изключително голяма част от сезона. Въпреки това не съм убеден, че той е най-добрият пилот във Формула 2. И в тестовете, пак са Ники, защо ми го вкара това в главата? В тренировките беше... Аз честно казвам не съм впечатлен от това, което показва на тренировките. Ръсел беше първи. Вести къде завърши? Май не беше в топ 10. Да се включа на 8 точки, за голямо съжаление, Лиам Лоусън е останал втори. Да. Заради някакъв японец. Ама той изпусна някакво състезание от сезона, така че не мисля, че... Най-странното нещо е, в тази супер формула има точно 3 човека, които не са японци. От 20 хора. Така че да. Добре, аз викам да се ориентираме към финал. Аз предизвиквам Петрослав да ни гостува и в неделя. Ще кажеш, предизвиквам Петрослав да ни изброи всички спонсори. Защото... Да видим, после да им го изрежем и да им кажем, ето вижте, запомняте се. Да. Това е хубав тест. Те сега ще го изтествам. Но да видим дали ще има натрием носа за Макларен. Дали ще има? Видя ли Макс отново спечели? Хахас. Да видим. Спомняш ли си нашите спонсори? Много внимавай с кой ще започнеш. Виж, здрави сте за накрая. Между другото, точно за тях да се сетиха. Абсолютно всички за последното, за което сетих, беше бирата. Така, сега почни с нея, защото я спомена. Добре. Искаме да благодарим на Митко за тая хубава бира. В неделя сме в Скапто. В неделя сме в Скапто. И аз даже най-вероятно ще бъда там. И Ники най-вероятно ще бъде там. Ще има ли миста, бе? И Митака ще бъде там най-вероятно. Ще мога пием бира, ще мога гледаме Формула 1, така че заповядайте. Формула 1 бира. Така и Формула 1 бира. За в момента има бира за фенове на моторните спортове. Два едишъна. Единият е с Сена, другия е с Шумахер. Бирата е много добра. По принцип съм чувал, като бета-тестър, че не може да им се казва името на тези пилоти, които са там на етикети. Да, надявам се някой представител на тези двама пилоти да не слуша този подкаст. Те се разцепват да слушат целия... Всичките 4 човека, където да слушат. Освен бирата? Да, освен бирата. Искаме да благодарим на Безстация Еко. Ти там ли зарежеш? Не, той няма кола. Да, сетих се. Такситата, в които се возиш, изискваш ли да са заредили от Еко? Да, аз иначе не се качва. Да. Слиза по средата на улица, така, какво? Зарежда от друг бензинстанция. Айде. Така. Искаме да благодарим на Hobbyland. Какво дават Hobbyland? 10% оф с код. Какъв е код? F1. И 5%. Да. 5% не. Дай го направим 10, бе. Виж, ти си по-щедър от нас. Така да от как ти е? Тук що ги наречи с крънзи. Не, ти каза от тях, аз казах от нас. И благодарности на София Картинг Ринг. Точно ако така. се кара картинг, това е място в София за мене. Не само той може, Петрослав може да там да ви снима. Не само. В неделя ще обявим специален промокод и за там, който ще ви дава 20% отстъпка от каране с наш специален код. Да видите, че не сме скрънзи. Да. Както се изпуснах аз.
Аз го казах. Аз мисля, че току-що загубихте един спонсор. Но не е заради мен. Теоретично може да е заради теб. Да. Но всъщност, да. И разбира се, още кой. Къде се намираме? И в Добо. София. На Добо. На Добо. Много мерси, Добо. Да, искрени благодарности на Добо Студио, че които имат последен слот за подкасти. Повече подкасти няма да приемат. Да. Така, време е аз да правя един самостоятелен подкаст. Така че времето ви тече, има обратно отброяване и така нататък. Да, след това като затворят вратата, заключват, залостват и казват на останалите хора... Да, седях навънка 20 минути. Да. Те са толкова зети, че не чуват звънците, човек. Да. Ти разбираш ли за какво си говорим? То рендене, то монтажи, то озвучаваници и такива неща. Ти им звъниш по телефона, те не го дигат. И после ми се обажда секретарката... И ми се обажда ми се секретарката на шефа и ми вика, шефа е зает в момента тук на подкастинга, може да го потърсите утре след 10 часа. Така. Той тогава идва на работа. Аз когато и да съм идвал тук, сутрин вечер се работи. Така че... И аз единия път идвам късно вечер и гледам някакъв пушък се дига от тук. И към, тя много бачка да е. И си викаш ми така подранил и... И един последен. Ти направи последния, аз ще направя последния след това. Не бе. Симулаторите. Ти си го кажи. Аз се го кажа. Аз ще го кажа. Специални благодарности на Red Zone. Ако ви се кара VR и искате да изпитате адреналин от това да карате по околовръстното на Токио. Ако искате да ходите да въртите геврека на Формула 1 коли. Да, там е мястото със сигурност. Гарантирано какво беше? Guaranteed satisfaction. Аз ви съветвам, наистина, аз коренно различно си промених начина, по който гледах състезанието. Мисля, че кажеш по който карам. Когато отидох, първо две странни неща. Едното беше, когато карах на Мексико, наистина осъзнах колко тегаво е всъщност и осъзнах как... Не. Така главно се поти там. Той Ники от тогава не е псувал пилоти реално в подкаст. Не съм. Днеска захрани. Преди Строл, Сарджент, кой не? Строл даже не го коментираме. Да, Дръгович го би. Да. Това не е трудно. Да. Но да се върна на това, което искам да кажа. Реално, аз по коренно различен начин гледах състезанието, защото знам всеки един пилот как трябва да заходи към завоя, когато трябва да тръгне да спира, на коя предавка трябва да го вземе. Ти осъзнаваш една стотна от това. Да. И аз започнах да ги гледам повече в ръцете, какво правят модовете, които се изписва на екрана. Преди къде в градите ли гледаш? Гледах в небитието, главно тавана гледах главно. И наистина другото нещо, което беше, защото може би карахме около 1 час с Митака и то не е кръгъл волана, е буквално Формула 1 волан. И се качвам на моя геврек големия си към баси майката. И беше супер странно първите, може би минута-две, докато шофирах. Наистина ми беше странно. И цъкаш там тия... Къси дълги. Цъкаш перцата и викаш, що съм на първа? Не, в случая аз съм с автоматична скорост на пътя, така че да, при мен не се случват тия неща. Но да. Така че наистина отидете, много е яко. И другото смешно беше, като ходихме единия път на картинг и след това един завой как го взех с поднасене човек, с моята кола. Така че да, доста така се захласвам се аз, като правим такива неща. Аз обичам адреналина. Време е другия сезон да направите един подкаст в София картинг на Жил. Ние ще направим нещо друго в картинга, което трябва да човека се съберем, ще направим агитка, ще има транспаранти, ще пием бира, ако има... Може едно състезание. Ние замисляме състезание, каза ли ти и Ники? Не. Бате, това в принцип беше тайна и трябваше да се говори първо с Коко. Комуникацията между трима ни си е обрало лайката, така че да. Не, първо комуникацията между вас двамата, след това комуникацията между нас. Ето, виж го това магаре между нас, мисъл как да е. Да, понеже знаеш, че не съм магаре. И нали знаеш, че чакайте, и посредника Лайно, нали знаеш, така че да снимаме магарето и да бъде снимка за корицата за подкаста. Може. Аз това щях да кажа, че хората ще решат, че съм нарекал Петрослав магаре. Аз имам пред на масата, буквално имам магаре пред нас. Аз съм си магар. Едно червено, малко... Това е пони. Добре, аз правя последния анонс. Аз го виждам отзад, не мога да преценя. И приключваме. Приключваме, да.
Добре. Айде. Давай анонса. След края на сезона, ние, ако сте гледали подкаста с мене, ние загатнахме там, че ще направим едно раздаване. Раздаването най-вероятно ще го обявим следващата седмица, така че следете инстаграма на Team Radio Podcast. С две думи, Петрослав е дащен, да знаете всички, които слушате. Да, ще има голяма изненада за феновете на Формула 1 в рамка. Ашко съм. Охо. Аз мога ли да участвам? Не знам. Колко пари даваш? Верно, че не бягаме от чуробаджанащината с теб, но все пак. Дай да дадем шанс на слушателите най-вече. Добре. Или на зрителите, както. Да. В случая с слушатели. Точно така. Добре, благодарим за слушането, като сте стигнали до тук, Евала. Таргета ни беше половин час, Митко умишлено го направи по-дълго време. Не е така, аз казах, нали, това, че Ники казва половин час, означава 1 час. Не знам дали не го минахме. Май да. Така че благодарим за час, така че да, може да приключваме. И очаквайте в неделя включване. И ви очакваме в скапто. Дале. Yes. Добре, айде, казахме го пак за бирата, да приключваме. Айде. Чао.